Здравейте, миналия път стигнахме до тук. В този епизод ще ви покажа как можете да оцветявате нещо в определени тагове като B, I и U. Това се пише в Head, пише в тага Style. И на нов ред пишете затварящ. Пишете тагът, на който искате да, аз ще напиша на B. B и с тази и скобата за общо, която сочи наляво. На нов ред пишете color, цветът. Две точки. И аз искам да е червен. И накрая пишете точка и запетая. Сега как искате да е фонът отзад? Пишете background. Две точки. И какъвто иска да е. Моят ще е син. И накрая точка и запетая. На нов ред пишете колко искате да е голям. Font size, две точки. И колко пиксела иска да е. Моят ще е 50 пиксела. И така, на нов ред пишете дясната скоба за общо. Сега ще ви покажа как можете да направите, когато искате, когато го посочите, то да светва в друг цвят. Пишете си B, две точки и hover. Отново скобата за наляво. На нов ред пишете color, цветът. Две точки и за който искате да е. Моят ще е зелен. Сега пишете, че искате да го посочите. Пишете си cursor. Cursor, две точки. Pointer. И точка и запетая. На нов ред пишете отново за надясно. И когато го запазите, отивате тук и ето. Когато го посочите, става зелено. Общо 50 пиксела е голямо. Така. Сега ще ви покажа как се качва видео. Отивате където искате да е. Търсите си в YouTube. Аз тук съм намерил едно. Десен бутон, Copy and Barcode. Тук цъкате десен бутон, Paste. Сега когато го запазите, отивате тук. И ето го видеото. Сега ще ви покажа миналото с Ъ или, само че сега вместо да има точки отпред,
то ще бъде номерирано. Пишете си так О на нов ред затварящият. Сега тук пишете отново тагът ли на същия ред затварящ. Направо на нов ред ще си напиша и следващите. Така, между тях, както помните, пишете. И аз тук ще напиша скелетън. А пък на долният ще напиша зомби. Запазвате. И получавате номерирани. Благодаря, че ме гледахте. До следващия път.